Здравей, добре още отново в подкаста. Прия слушаш телефон в джоба, дай едно ревю, където и да си. Напиши коментар, хареса, абонирай и така нататък. Малко любов за подкаста. Това е креативен живот. Подкастът на хората, които създават. Днес говорим за AI, Artificial Intelligence, изкуствен интелект. Ако не те кефи, че ползваме чуждици, да знаеш, че в този епизод неизбежно ще ползваме много. Няма как, надявам се да разбираш, ако съвсем не го понасяш, ходи слушай нещо друго. Днешният ми гост се казва Илия Вълчанов и той и екипа му изграждат Team GPT в момента публично, което е платформа, в която човек може да се чати с Artificial Intelligence, с AI, като чат GPT 3 и 4 и чат GPT, но с екип, в екип да се чати, а не сам. Той е фаундър на Тривета, на 365 Data Science. Курсовете на Илия в Udemy имат над 1,2 милиона студенти, а курсовете на бизнеса му преди това, не преди това, на бизнеса имат над 2,5 милиона студенти. Учил е в Италия образованието по бакалавър в сферата на финансите, живява в Китай, май там е учил в Шанхай. И общо заето с него си говорихме за това дали AI ще ни вземе работите, как или я ползва чат GPT, защо гради публично компанията, защото той публично пише постоянно в LinkedIn какво се случва, дава отчет буквално, защо това е добър подход? Как го е научил? Как го е имплементирал? Аз намерих Илия в LinkedIn, последвах го, постовете му са много интересни и този епизод стана брутален или е един от най-интересните хора, с които съм се говорил напоследък, а пък аз се говоря с много хора. Затова няма много да ви обяснявам, просто ви оставям да слушате, обърнете внимание на това, което казва Илия за AI, мисля, че е много добро и много ни кара да се замислим. Благодаря на хората, които зададаха предварително въпросите си в Instagram, повечето от тях ги обсъдихме. И така, пратете го после това подкаст на някой приятел, пратете го на баба си да разбере какво е AI. Толкова добре го обясни Илия, че гарантирам, че и баба ви ще разбере. Даже експериментирайте, пратете го на баба си и ми кажете какво мисли тя после в коментар. Това е занятието. Илия, благодаря ти, че беше тук. Страхотен си. А ти, уважаеми зрители, останете да слушаш, да гледаш, да се наслаждаваш, защото това е смисъла на всичко. Илия, здрасти официално, добре дошъл в канала. Здрасти Христо, благодаря за поканата. А, мисля, понеже хората са видяли Тъмбнела и всичко, нали? а, искам да почнем интрото с. А... Най-фрапантния въпрос, тъй като съм направи анкета в Instagram, който ти е писал да говори за неосигурно. Ма да, да поговорим малко за теб първо. Тъй като може хората, нали, които слушат някой да не са запознати с това, кой си, и да придобият повече информация, как стигна до там в момента, тъй като аз те следя в LinkedIn от известно време и ти си ми един от основните сорсове на информация, когато става въпрос за AI, ChatGPT и неща свързани с тази тема. А, нали, както ти казах, по намерих постовете ти, зарибих се да чета, да се информирам. Аз много обичам от хората да уча, затова правя подкаст. Как стигна до там да се занимаваш толкова активно с това, да създаваш бизнес базиран на чат GPT, който билдваш публично, нали, поправим ако греша за тези неща. Да. Ами, всичко започна, може би, от гимназията. Ние с говорихме, че а, е, и двамата сме учили в Меге. Да. А, и в Меге учихме математика. Аз бях състезател по математика дълги години. Да. И това си беше много интерес. След това учих ам, финанси и менеджмент, бих казал, но а, моята любов към математиката си остана. Всички елективи, които аз избирах, бяха математика, или не на алгебра, и колкото можех повече математика, поемах иконометрия. и завърших Университета. И всъщност тогава започна да се говори за Data Science. И нова дума беше, а, никой не знаеш какво означава Data Science, Machine Learning, а, нали, AI също си, си кръжеше като дума. Да. И аз започнах да се интересувам от тези неща и много бързо разбрах, че това са същите математически концепции и иконометрични концепции, линейна алгебра и така нататък, които аз до сега съм учил. Mm -hmm. И тръгнах да чета повече и, да, и разбрах всъщност, че аз знам какво е Data Science, аз знам какво е Машин learning, аз съм го правил. Но, то просто се казва по различен начин вече. Да. И тогава едни, мой приятели от университета, създаваха онлайн курсове в а, Udemy. А, 365 Careers е фирмата. Да. А, и тогава а, те ме поканиха да се включа в техния тяхното начинание и започнахме да създаваме заедно курсове за Data Science в 365 Data Science. Яко. И а, направихме един много голям карикулъм, който си беше математика, статистика, програмиране, до машин learning, deep learning. И едно от интересните неща беше, че ние знаехме доста части от пъзела, но ние не знаехме ам, всичко. И започнахме да работим и с а, външни консултанти, наши приятели, хора в а, сферата и започваме да обясняваме на а, хората в, в интернет, чрез онлайн курсове, а, какво е Data Science, как да станат Data Analyst, Data Scientist и тъй като ние учихме заедно с тях, а, нашите курсове бяха доста, доста а, добри и качествени и в момента а, имаме над 2 милиона студенти а, в целия свят. А, Моите курсове бяха главно за статистика, математика, Machine лърнинг и дип лърнинг. Това си беше моя, моя фокус и те, на моите курсове са горе до милиони 200 хиляди студенти. Та така влязох в филда. Това беше 2017 някъде. Да. Ам... Преди хайпа. Да, тогава хайпа беше за Data Science. Да. да. Не се говореше за AI. Това е нещо много интересно, защото тогава шегата беше... Ако говориш за AI, значи е PowerPoint презентация. Ако говориш за Machine Learning, значи знаеш какво говориш. Окей, okay, окей, okay, okay. Да. Интересно. И в момента нещата са различни обаче. Думата AI вече си има собствен смисъл, според мен. Точно защото една от главните разлики, не знам, много бързо може би да влизам вече в тази не, тема, но нямам да. търпение да говоря. Да, аз нямам търпение, така че let's do it, let's rock. Да, ами една от, една от основните разлики за, между ам, Machine Learning и AI като думи а, за мен са, че до сега, години наред, а, ние говорихме за машин Learning модели, невро, невронни мрежи и а, алгоритми, които а, могат да ти върнат отговор, който е от типа на да предвиди някакво число. Примерно, колко продажби ще направиш. Дали някой ам, твой клиент ще купи отново, дали няма да купи отново. И те винаги бяха едни нули единици. Едно ще стане, нула няма да стане. Да. И това не може да го бъркаш за, за, за човек. Това не може да го бъркаш за някой, който мисли или има собствено мнение и така нататък. И затова нещата бяха много, много ясни. Но последната половина на година, след като излязоха тези ам, Large Language Models ам, и ChatGPT, а Вече можеш да объркаш ам, резултат от AI с човек. Може да бъдеш подверен, че си говориш с човек и ти няма. Не, не може да си сигурен. Да, и това за мен е фундаменталната разлика между Machine Learning и AI, и вече говорим за AI, за artificial intelligence, да. защото ам, той може да бъде объркан с човек точно. И мен това доста ме впечатли, между другото, въпреки, че не съм въобще бил на дълбоко никога в Data Science или Machine Learning. А, и мисля, че това е причината всички да са в момента малко в един ступор такъв. А, когато говорим за AI, тали, аз съм, ме ми е пръснат мозък, аз наистина. Той е като едно малко дете, което ако го обучаваш някакси, което е чело много книги, ако... това май ти го беше написал. Малко знам... те го прочетох. Както и да е, да, да, не ползвам пък твоите цитати на, на тебе. И те но, са... публична информация. Но, но, е брутално, ти му даваш напътствия, то ти връща дъръбъра. А, и сигурно за това хората са шаснати. Аз преди малко пуснах анкета в Instagram и обикновено за въпроси хората са сравнително задават въпроси, но в момента пръснаха с въпроси. Основният въпрос, който се повтаря, и ако искам, ще го задам, да се махна от главата, да се продължим спокойно с подкаста. Е, а, ще, ще, ни вземе рабо, ще ни вземе ли работите AI? Според теб наистина ще има ли професии, които ще изчезнат? Защо? Е, едната част на въпроса. И другата е а, дали може да се обърне срещу хората в смисъла на това, че а, може ли да бъде да има ето едно момче тук е написало, той мисля, че сега завършва училище. Пътят към Ада е постоян с добри намерения, нали? Може ли да стане лош този AI, който ние го ползваме? Знам, че звучи супер тъпо човек, обаче, да знам, искам да те питам. Това са много важни теми, по които аз мисля, че всеки човек трябва да помисли поне. И всичко това започва с... Дай да видим как работи тази технология. Да. И тук искам да призова всеки един, който а, си мисли каквото да е свързано с AI, да си направи аккаунт, да си направи профил в ChatGPT и да започне да си говори с него. Да. За да може да разбере а, каква е тази технология, какво, за какво говорят всички в момента. Масово-масово, знам, че много хора дори не са си говорили, много хора които са си говорили, не са си платили платената версия, за да си говорят с GPT-4, което е, фун, това е невероятният модел всъщност. Да. И затова първо искам да ги призова да си направят профил и да започнат да си говорят. И след това ам, да започнат да мислят по темата, това нещо може ли да им замени работата или не. Mm -hmm. В момента отговора е не. Ам, не може да замени хората толкова внезапно, да. колкото а, ние си мислим. Но давам една аналогия с Примерно с соларни панели, с а, так, такова renewable energy. Ами, ние имаме невероятни соларни панели, които са изключително ефективни. А, има страшно много такива, можем да ги сложим, обаче това не означава, че няма да имаме тец, вец и яец. Mm. Нали? И дори всичко да е renewable energy, а, то... Ще отнеме 10 години, 15 години, 20 години и ние наблюдаваме този процес от 15 години. Ние се опитваме да, да се преместим към новата технология. Същото ще се случи и тук. Нали, в момента имаме този а, голям пробив, но то ще отнеме 10, 15, 20 години, докато тези промени наистина, наистина застъпят навсякъде. Така че процесът е много бавен. От тук започваме. Второ... Към, а, дали той може да замести напълно изкуствения интелект. И тук искам да въведа нов термин. А, всички говорят за artificial intelligence, изкуствен интелект, да. но по-скоро аз обичам да говоря за него като assisted intelligence, и той, е, той подпомага. И okay. в момента аз ти като ам, хора, които могат да мислят, могат да задават въпроси, могат да а, имат критично мислене. Ние можем да видим, да общуваме с чат например, и ние да преценим това верен отговор ли е, това окей okay отговор ли е, това отговаря ли на целта. И той ни помага, той ни асиства, той ни подпомага нашето мислене и ние с това ставаме по-добри, по-широк -по ум. По различни гледни точки, различни перспективи. Замисля, колко е трудно да, да, да погледнеш проблем от различни гледни точки. Това е изключително трудно умение. Отиваш при GPT и казваш: Разгледай този проблем от различни гледни точки. И той ти показва няколко възможности. Това изключително много подпомага нашето съзнание, нашия мозък да мисли по-добре, по-рационално в а, дори и така нататък. Но самия ChargeGPT той не знае кое е вярно, кое е грешно, нали, да. То, той създава контент, създава информация, създава думи, но няма, ам, не може да вземе рационално решение, не знае кое е рационално, кое не е рационално и така. Значи, мислиш ли, че точно това е което бъгва хората, че изведнъж някакъв софтуер, нали, по... Може да си позволи да погледне нещата по различен начин, пък много хора не могат някакси, може би. И другото, че ако той не може да бъде рационален, то той сигурно може да бъде недобронамерен. нали? Това да плаши хората по някакъв начин. Това е много а, хубава тема. Мога много материал да а, а, изпратя по темата. Добре. Но тя е по-скоро философска тема. И да. а, тя е още от древните гърци. Нали? Те, те говорят за рационалност, те говорят за values, за virtues и за всички тия неща. Да. Извинявам се за чуждиците, много ми е а, трудно, когато съм приял тази информация на английски да я преведа. Ам... Тук в този подкаст а, толерираме и приемаме чуждиците. Благодаря. <laughs> <laughs> да, няма да се притеснявам толкова много. Да, въобще не, yeah, don't, don't give a fuck. Но е, е, <laughs> е една от доста интересните ам, неща, които съм попадал на темата е, че всъщност а, ние до сега само даваме информация, само даваме факти, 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 факти на изкуствения интелект. Но ние трябва да мислим за него по-скоро като един а, нали, мозък, който ти му даваш факти, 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 факти и той знае кой факт е верен, кой факт е грешен, горе-долу. Да. Но ние до сега по никакъв начин не сме му дали а, някаква рационалност, не сме му дали някакви, а, някакво добро и зло. То, то, те неща въобще по никакъв начин не са инкорпорирани, защото не е била целта до сега. Нали? И те първа започва да се говори точно за тези теми. Има изключително учени, които работят по тези теми и те взимат ам, разбиранията на древните гърци за философията и за това какво е да си нали, добър човек, какво е да си морален човек, какво е морала. Нали? Да. И това много помага да имаме метод, по който да нахраним изкуствения интелект и да му създадем морал, да му създадем тия а, ценности, които а, биха му трябвали, за да бъде AGI, Artificial General Intelligence, което вече би трябвало да е а, абсолютно а, нали, сравнимо с човешко, с човешко съзнание. Да, hmm. въпросът е много-много дълбок. А, да. Много хора работят по въпроса, което е важно. И а, моето лично мнение е, че а, а, аз и на този подкаст няма да решим този въпрос за, за човечеството. Но можем да накараме много хора да се замислят, защото в следващите 5-10 години ще има много-много промени. И в момента, който отрича това нещо, да. той изостава малко. И кой. Кой взима решенията за, за изкуствения интелект ми? Хората, които най-бързо са му намерили а, в какво да го използват и честно казвам, това са а, военната индустрия и порнографията. На no, тях им е много ясно как да го използват много бързо. И нашата задача като общество е ние да се заинтересуваме, да разберем за какво става дума, за да можем да не го оставим в ръцете на нали, злонамерените а, хора, а, нали, а, в кавички тук, нали, защото ако хора, които искат да унищожават, а, обучават изкуствения трек, той ще унищожава. Да. Но ако хора, които искат да създават морални и рационални ценности и добро а, обучават интелект, ми той ще бъде добър. Mm -hmm. Това е фундаментално... А, Ситуацията. Може би, нали, тук си представяме един комикс на Марвел сега, нали, Стил, който в някакъв момент добрия AI ще се срещу лошия AI, нали, вечната битка, нали, във всичките истории, дори и пред дневните гърци. don't know, сигурно, нали, хората чакат, сигурно правителствата могат да го за война, пък. И те го правят вече, нали, това не трябва да да, да, да. да се съмняваме. 100%. Да. Въпросът е да кажем, че, ам, нали. И ние имаме отговорност като общество като към всяка тема. И, и трябва да мислим и да действаме по въпроса също и че нали, някои хора го получават с добри цели. Така да кажем. Да, повечето бих казал, почти всички са добронамерени. Да не сме към това наплашени нещо. толкова. Абсолютно, да. М а, другото е, като казваш, че ползват нали, философия от древните гърци. Представям се с някакъв момент пишеш на чат gpt и ти даде някаква информация и той почва да ти задава въпроси на теб, да ти кара да, да, мислиш, ти цитира Марка Врели и ти цитира Сократ и някакви такива работи. И, и ти такъв брат, моля, ти с този екзистенциализъм не мога да свърша работа. <съпросовтвър> <съпросовтвър> има такива прототипи, между другото, които са много интересни. точно такива, примерно, да си говори с Сократ и той е. <съпросовтвър> той, той те троли пред цялото време. Нали, той, да. Така са го направили. Тоест някакъв no. супер, супер, някакъв, супер такъв нърдигай с много информация. Решил, че си прави базик, нали? Ти говори с някакъв а, малко хаплив сократ, който. Абсолютно. Да, ти подклажда анкзаетите. -то. <laughs> <laughs> е, това е лош. Лош. <laughs> е, Изкуствен интелект. <laughs> е, това е такъв долен гръг. А, добре, де. Вторият мисли, поделя да дам пример с това. И след като сме спокойни, че можем да ползваме artificial intelligence или Assisted intelligence за добър живот, кажи някакви първо инструменти, които в момента ти си набарал и ползваш. И знаеш какво? Първо кажи разликата между чат GPT 3 и чат GPT 4, каква е? И после инструменти, които ти обичаш да ползваш и ползваш да. и после за, за бизнеса, който в момента строиш, нали? Да, това е супер важно. Ам... Аз използвам GPT-3 от 2020 година и той, това си е нещо, което в маркетинг средите а, беше доста популярно. Всички знаеха за тия модели, създаваха много контент по този начин, създаваха със статии. А, примерно аз работя с някакви а, а, фрилансери и моята основна задача беше преди да напишат статията да напишем Някакъв план за тази статия. Защото аз знам, че те ще го напишат с модела. Но аз трябва да съм сигурен, че всички а, важни точки ще бъдат а, направени. И а, после те го взимаха, мислеха си, че аз не знам, а, слага, даваха го на а, тези модели, Той съ, те създаваха текст, връщаха го в общия файл и го редактираха. И много от а, съдържанието реално в интернет, последните три години, е написано по този начин. Това mm -hmm. въобще не е ново. Mm -hmm. Просто при октомври-ноември, когато излезе чат GPT, а, всички научиха вече затова mm -hmm. и, не, и спря да е тайна в маркетинг среди Там най-добрите тулчета бяха да. Джарвис, uh, което вече се казва Джаспер, мисля, защото Марвел ги съриха за копирайт. Ли? За трейдмарк. Да, Джаспер се казва, да. да защото Джарвис бил на uh, Iron Man. Uh, да, AI-а и нямах, нямаха право да се казва така. Um, да тези, тези двете бяха най-добрите страшно много сме ги използвали. Аз съм ги използвал доста особено за идеи, Имам uh, някакъв текст и давам го на копия AI, то ми дава идеи. Да, човек, аз съм ползвал от такива, неща, имаше и безплатни, специално, mm -hmm. дори с клиенти сме ги ползвали да брейнсторваме mm -hmm. а, бранда им, как да се казва, как... то. И не съм се замислял, че това е Fucking AI. Това е GPT-3, което ти. Да, че е а... точно, че е GPT-3, което в момента ползвам. Да. А, ситуацията тогава беше, че OpenAI го бяха създали. Имаха а, API, съответно всеки можеше да работи с GPT-3 и дори имаха а, такъв, такава услуга, която можеше да си даваш собствени данни и да го дотренираш, за да бъде по-добър. Примерно, Copy да. AI и Jasper бяха доста добри в това да, а, модифи... да, да дадат малко повече данни и да модифицират самите промптове по начин, по който а, да създават много добри резултати. И те го правят от доста години. После 2022, октомври-ноември, uh, OpenAI изкараха ChatGPT като продукт. Mm -hmm. И ChatGPT, това което uh, беше различно, първо че беше GPT 3.5. Това е важно важното, защото 3.5 е доста по-добро от 3, да. ама не е революционно по-добро. Да. Така, и излезе 3.5. Uh, който, една от основните разлики на ChatGPT с GPT-3 беше, че uh, GPT, ChatGPT беше м, тренирано на разговори. На истински разговори на хора. И то беше разговорна реч. Conversational, нали, uh, данни. Което по позволи uh, ChatGPT да съществува като продукт. Влизаш и си пишеш с чатбота и той ти отговаря като човек и ти му отговаряш. Да. Докато GPT-3 а, беше много по. А, Google Sheets дори го имаха. Ти му задаш въпрос, просто ти връща една дума. Или да, ти връща да. едно изречение. Ама не е разговор. Mm -hmm. И не звучи толкова а, добре. И така. И Чаджип ти излиза те, с 3.5. Супер, нали, хайп. За 5 дена 100 милиона а, човека са го пробвали. Аз също го пробвах тогава. И си казах. М". Аз това го ползвам от 3 години. Да ми се маха от главата. Още нищо, нищо ново не сте измислили. Да. И, и така, и хората продължиха да говорят. А, все повече започна да се променя много маркетинг а, лендскейпа, защото а, който не знаеше, нали, да. започна да ползва да. някакви такива а, услуги. И в март месец излезе GPT-4. Така. GPT-4 е. По новия модел и а, той има нова, нова цифра, нали? вече не е 3, ами е 4, защото може да решава напълно нови проблеми, нов тип проблеми mm -hmm. може да решава. И той е изключително по-добър от GPT-3, главно в а, Reasoning, го наричат те, което е малко като мислене. 3 може да създава главно думи, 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 които да навързва в изречения. Но 4 може да ги навърза по много смислен и много интелигентен начин. И аз тогава си, си казах, окей, аз съм тех човек, трябва да, трябва да знам какво е 4. Платих си 20 долара на OpenAI, за да го си говоря с GPT-4. И ам, не знаех какво да го Наистина не знаех какво да го питам. А, предполагам, че доста хора са така. Да. И си казвам, абе... Имам една задача тук, която ще дам на а, една от колежките, ко ще отнеме две седмици да я направи. Да, ага, вие, мога ли да й помогна с нещо, може би да бриф да направя нещо такова. Аз плюс GPT-4 за два часа свършихме работата, която отнема две седмици на един човек, който е много експеримент в работата си. В, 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 в каква сфера? В, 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 в... А, ставаше дума за email маркетинг фуни. Да. Uh, създадох uh, няколко имейл маркетинг фони, които са когато някой човек uh, си uh, създаде аккаунт, да. той влиза и започва да получава автоматизирани имейли. Да. Тези имейли uh, от структурата, сега тук uh, хубава разлика между 3 и 4, 4 може да ми даде структурата, аз го питам, ако целта ми е човека да, uh, си, да, да ми плати, да, да мине на платен план, какви, колко имейла би му пратил в следващите 7 дена, за да може на седмия ден той да има най-голям шанс там да конвертира. Да. И GPT-4 ми каза, най-доброто е 4 имейла. Пращаш един веднага, един час след като той е, е, си е направил аккаунт. Един на следващия ден, после пропускаш третия, пращаш на четвъртия и после пращаш е, оферта на шестия ден да. и така. Това ми го каза GPT-4. То ми направи стратегията, Fuck. която което е трудното. Да. Всеки може. Не всеки, ама много хора могат да напишат текста, но да направиш стратегията, това вече е фундаментално нов проблем, който заслужава четворката в GPC-4. Да. И той мисли вече: а, не мисли, сега не искам да така се заразявам, но то успява да. да създава сложни структури, които опитни хора а, трудно създават. Да, защото само момент. Той е, за да ти кажа на третия, имейл, на третия ден този имейл, на четвъртия този, значи той има данни, че е в процент от хората, ако е, нали, са баунснали, са конвертирали, са кликнали, и ти казва най-често на третия е най-добре. Ползвайте. То може да не е най никога не е гарантирано, но той е взел данните, раз, разчел ги е, не е помислил, но разбрал ги, и ги е и е сплюл на готово. Няма нужда да, да мислиш ти. Точно да, така. Да, да гледаш данни цял ден. Да селектираш да правиш да струваш. Да. Какво правя аз във а а, времето си иначе? Ами да. аз чета статии и гледам а, какво ми казват хората, че трябва да направя. Да. Защото аз не мога да събирам first party, data, мои данни от да. кога ми е бил най-успешен имейл, Не, аз питам виждам в интернет, какво е успешно. Ако имаш. Ако да. ти си имаш някакъв невероятно огромен опит, са, нали е, Единици хора. Да, много са малко. Да, да. И, и, така, и всъщност създаде структурата и аз тогава му казах, а я да пиши първия имейл. Да, да пробваме. И той го написа. И трябва да, ам, и тук трябва да направя уточнението. Примерно, ам, предмета на имейла, subject line -а, не беше оптимален. Ама аз му казвам, дай ми още варианти. После, той не беше сложил при хедър, това е когато си отвориш имейла, да видиш да, някакво превю на Да, това е важно нещо. Сега не го беше направил. Ама, аз знаеш. също имам опит. Да. Защото това е Assisted Ключово, Intelligence. Ключовото, да. нали? Да. Точно така. Да. И аз му казвам, я ми създай прихер. Веднага създай. то знае какво е. Но не се е сетило да, да ме го напише веднага. Тоест, нали, ако един човек без никакъв опит го ползва, ще му свърши работа, ама е друго, когато ти вложиш твоя опит и критична Точно мисъл така. и знания и да. познания. Които пак идваме до момента, че ти трябва да стигнеш до този момент по някакъв начин в живота си. Да, да. И а, това, което ни получаваме всъщност с GPT-4 е, ако ти имаш контекста на проблема и ако имаш крайната цел, която в моят случай беше направи маркетинг кампания, която да направи това и това и това и това, а GPT-4 може да ми спести две седмици работа. Mm. Но ако аз нищо не знам по темата, еми не може. Наре, да. Това е. Да. И един друг пример, с един мой приятел а, лекар, ам, му казах, чакай да го видим, айде искам да видя как ти го използваш. Да. И той казва, каква е разликата между, и ми казва едно нещо на латински и друго нещо на латински. И а, аз не мога да го напиша, не знам как да го напиша, викам, напиши го ти. И той го написва и e джип ти му дава невероятен отговор. Той, вау, това 0,1% от лекарите го знаят, това е невероятно. И, но... Ам, наистина е невероятно, но за лекар, наистина е невероятно, но за лекар, който наистина знае какво иска да постигне. За мен аз не мога да съм лекар с GPT-4, защото аз не знам думата на латински. Така че, да, идеята е, ако вече си специалист, ако вече знаеш какво искаш да постигаш, много, много, много може да ти подпомогне този Assisted Intelligence, да. Но а, нали от нулата много трудно можеш да а, постигаш много добри резултати с него. Да което значи че хората няма просто да станат тъпи и само да ползваме изкуствен интелект пък ние да затъпем, нали който избере. Защото живота става все по лесен заради технологии и удобства нали In general, ние, беден човек сега живее по добре от Луи 14 смисъл нали така е. Това е интересно нещо което забравяме и сега нали. Понеже сега гледам сутринта, че тръбят някакви хора за матурите, колко са ниски оценките по български, значи ам, въпросът е първо как AI може да помогне на хората да, да станат по-добри в образованието си от една страна, което нали, ме кара да разсъждам и да те питам теб и другото е, че ако избереш да си тъп, ще бъдеш тъп, ако избереш да не бъдеш, а, можеш да ползваш интелекта да ти помогне да, да да живееш по-лесно, да работиш mm -hmm. повече. Да, да, не да работиш повече. Работиш по-малко, да върви повече работа. Ето, това е ключ. Продуктивност. Да. да. Аз не желая да работя по 20 часа на ден, но аз искам да постигам много резултати всеки ден. Точно. И това ми помага. Да. И това ще бъде една от големите нали, разлики в, в живота ни от тук нататък, а че всъщност а, ние ще. При, а, ще а, не трябва много по-малко време да постигаме по-добри резултати. И това е изключително хубаво нещо. Просто... А, да. Мислиш ли, че импакта, влиянието а, на AI, революцията, ако имаме такава сега, ще можем да я сравним с индустриалната революция? Защото нали, тогава изведнъж човечеството е прогресирало зверски в, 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 в аспекти. Мислиш ли наистина? А, а, смятам, че а, има, има такава възможност сега. Това е много трудно. Аз не желая да, да съм някакъв пророк, а, но има много-много сходности, защото нали, по време на индустриалната революция, то там е един човек колко може да свърши с двете си ръце. Точно. И ти му даваш Под машина и подаваш му по-точна или му даш някакви машини такива, които могат да свършат някаква част от работата и той вече става 20 пъти по-продуктивен. Да. По същия начин, а, в момента това се случва за knowledge workers, защото преди е за, за механични, Manual. за да. менюал, за да. физическа работа. В момента е за ментална работа. Да. Хората, които се занимаваме с такава работа, а, това са до, доста голяма част между другото населението в момента, защото машините вече вършат другата. Точно, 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 да. <laughs> да, за нас в момента те ще могат да свършат много досадните неща. Да напишеш имейл. Ме ми отнемат ще толкова много време да пиша имейли, които въобще аз искам, а, аз знам какво искам да кажа на този човек. И сега трябва да го напиша уважително, да е в, в някакви норми, този човек да не се обиди, аз да съм политически коректен. И така. Има много такива неща, особено като работиш с чужбина. Да. Еми, вече аз не пиша имейли, аз пиша а, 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 месото на имейла. Какво да. искам да кажа на човека, и го давам на ЧАДЖПТ, да го напише и го пращам. Да ми, е ми нея 5 минути да напиша имейл, който ми е отнемал от 40 минути един mm. час преди. И, и това е много, много, много силно. Тук идва въпроса с хората, които, защото като пуснаха и това с MidJourney, нали, с картинките, нали, искам изображение на Едик Фоси. И сега хората почеха, артистите, фотографи, творци да се обиждат и засягат а, буквално и да се страхуват а, и да защитават работата си, нали, с копирайт, че този алгоритъм краде от тях. Виждали сме, особено това с пръстите, <същ> нали много му е трудно още да прави пръсти на, на това, <същ> излизат по 7-8-10 пръсти тук. Тук е интересно, нали, дали по някакъв начин първо няма да бъде убита изцяло креативността. Или ще бъде подсилена. В смисъл на това, че в момента тия камери, с които снимаме, не знам дали имат AI-ама те знаят кое коя част от изображението е око и се фокусират на него. Mm. А, Невероятно, вероятно да, си има да. малко нали, да. е. това, го има от години и вече, вече разбират а, нали, в а, а, айфона той може да избира кой обект да се фокусира да бърва, синематик опция. Mm. И ти изведнъж що телефон, ако знаеш какво е синематик, може да го ползваш наистина за кино. Няма етап. И аз малко казах да се разсъждавам, защото мисля, че по-скоро креативността ще бъде стимулирана, но какво мислиш за хората, които се страхуват, че ще бъдат ограбени творчески, защото вместо ти да напишеш книга като истински автор, ще почнеш да ползваш чат GPT да ти измисля сюжети и да ти казва и да му кажеш, напиши ми роман за това. И в някакъв момент ще кажеш, направи ми филм за това, и той изведнъж ще ти направи филм човек. Някакъв огромен мощен купитър ще направи филм за каубой в каубой в галактиката прим. Ами, ам, много имам им по темата. А, ще се опитам да ги структурирам. и да, добре. Първо, ам, постоянно, всичко постоянно се променя. Това а, трябва да е ясно. И а, ако аз мога да направя твърдението, че Ван Гог е истинския креативен човек, а тук ти с тия два фотоапарата не си толкова креативен, колкото Ван Гог. Но ти са различни неща. Не можеш да ги сравняваш. Да. И по същия начин и креативността се изменя постоянно. Какво може да правят uh, Mid Journey, Stable Diffusion, uh, uh, Large Language Models, ChatGPT? Те могат, ако нещо е правено много, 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 много пъти преди, те могат да направят много добро е изображение, което екстраполира всичко, което е направил преди. Mm. Но една е, е тази е, чаша, тя е снимана милиарди пъти. Еми, ти фотограф ли си, ако снимаш тази чаша пак? Ами, това е снимка, която много други хора са направили, и за това я може да я направи много добре. Да. Но ако а, а, става дума за някакви много по-сложни неща, да, по, по, не по-сложни, по-различна креативност, а а, а AI няма да я има. И а, това е едно от много важните неща. Креативността е, нали, еволюира и с нея креативните хора също ще еволюират. Те могат да използват Midjourney, да правят неща, които никога не са си представили сега. Едно много яко нещо, което видях онзи ден, страшно много ми хареса, беше плодове, направени от а, материали за баня, там плочки за баня да. и направили я на нас Чесън, не, да. лук и така. Изключително красиво. Нито един фотограф не може да го направи. Може би художник може. Да. Ама а, той ако има тая идея, еми, а, той може да си я направи с Мид и да му спести толкова много време. И той да направи хиляда проекта, които са просто защото той, той е креативният човек. Него му идва на ума да сложи почката на баня и да е, е, е текстурата на ананас. Аз никога не мога да измисля това. Да. Не. Точно. Това е, Това е инструмент. Това е инструмент, който ти буства креативността. Ти, ти можеш да направиш много повече неща. Ван Гог не е успял да направи кой знае колко неща. А знаеш а колко неща е искал да направи? Да. Но с инструментите, които е имал, само толкова. Да. Точно така. Тоест, пред си идва Ван Гог, сега и пръска е яя. Взимаме джърни да. и... Да. ги в стила на Ван Гог. <laughs> <laughs> Мо, Знаеш, тук чай сега ще опитам да, да изкажа какво имам в главата. Сещ... Да. И, искам само да, Последно да, нещо да исках да добавя по това. За кражбата на авторските да, това, това. е много важно. Изключително важно е, да, в случай са една от най големите кражби а, някога. Както на, а, на хората, които се занимават с а, креативни неща, така и на а, хората, които занимават с knowledgework, на писатели, на всички тия да. хора. Случи се тази кражба и след това, когато всички си говориха за GPT и там се случи една кражба, всички тия разговори, още когато хората не знаеха, че те тренират на тия данни, да, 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 да. То, то беше ясно, малко да си се занимава с това, беше ясно, че те за това са го направили да. и са го пуснали. Но случи се тази голяма кражба. И ние просто трябва да я преглътнем. Япония вече каза, че няма а, авторски права, когато става дума за трениране на модели. Защото то е за общото благо. В смисъл, нашето бъдеще ще бъде по-добро, ако а, тая кражба се случи. И, а, Мислиш ли наистина? Ми, мисля, да. Ама ти си такъв човек с добри намерения някак си, а пък... А, опитвам се да съм на контра просто малко, защото някой ще каже, мен обраха ни данните тук. Uh, взеха ми идентичността, я знам, разговора ми взеха, ще го ползват за нещо лошо, накрая, накрая ще ми продадат лекарство. Да, uh, давам ти друг пример. За, uh, в Калифорния, сега разбрах, като бях в щатите, че там uh, non-campids не са enforceable. Какво означава това? Че ти работиш в някаква фирма, ти работиш в някаква фирма, примерно в. Uh, OpenAI, да кажем, работиш. И ако Google те вземат утре на работа, да. ти можеш да започнеш да работиш на същия ден на работа с всички знания, които ти си имал от OpenAI и от всичките им модели така и всички е. неща. В Европа и в Америка, на много места, които не са Калифорния, това не е така. Има. Клаузи, които са една година не може да работиш, две години не може да работиш. Особено и в трейдинг е така, защото ти знаеш, от кухнята много работи. В Калифорния да. това не въжи И те за това са толкова напред с материала, защото а, нали, те постоянно иновират, постоянно, постоянно, постоянно. И крадат си хората, нали, крадат си таланта, крадат си ноу-хау, но и това помага на, а, а, на техния компетитър и те стават по-силни и по-силни. Но тук аз съм бачкал като касиер човек и в договора пише, че не мога да упражнявам тази дейност 3 години след като напусна работа. Чакай малко, я, брат, ще си отворя магазин за дънки. Ли, бе. Честно ли, какво? не знам как да продавам дънки. Бе, човек. В смисъл, crazy shit. Това е много добра тема, защото тук в България аз съм се говорил с хора. Говорил съм с един. Най-гия е страх да ни им вземат хляба, да ни им вземат занаята. Но помислене, мислене, въобще никога да стигна до яй, ако го мисля това нещо и съм много сарам, че окажа това нещо, защото да не отнема много време, но човека ми казва, братле, никога няма да взема служителна работа, да би прави за страховки, защото Нали знаеш аз как го почнах този бизнес? Откраднах клиентите от шеф. <laughs> <laughs> а в този момент, да. нали, ти строиш публична компания в момента базирана на чат GPT. Да. Не са ли предсняваш, че целият LinkedIn ще вземе модела и в Калифорния хората с а, новото бизнес и ще разцепят разцепат и ти просто ще трябва да почнеш утре в магазин за денки? <laughs> <laughs> Какъв въпрос ми зададе? Ами, <laughs> um, I mean... Не, еписът, че не. Но а, много е важно че всеки човек. Сега, ние си имаме наш, всеки си има собствен мозък. И да. този мозък е а, той се стимулира от най-различни неща и а, все, нещата, които ти приемаш всеки ден и също така създаваш и предаваш, те а, доста а, предопределят след години, какво ще се случи. И от тази гледна точка а, аз осъзнах, че аз колкото е информация да споделям с а, други хора. Само аз мога да си я навържа в главата по начина, по който аз я навързвам. Точно. И това прави а, без, а, безмислена тая тайна. Защото аз мога да ти кажа всичко, което знам днеска и ти утре пак няма да го разбираш по същия начин като мене. И точно. обратното, аз никога няма да бъда толкова креативен колкото тебе, защото ти го навързваш по този по-креативен начин. Ти си креативен по друг начин, аз съм по един. Точно така, да. Точно. да. И, и, и затова аз гледам да... М Споделя възможно най-много информация и не, въобще не се притеснявам, че някой ще тръгне да я използва по същия начин като мене. Защото няма. Да. Защото контекстът е различен и мозъкът е различен. Нали? Просто всеки човек може да направи с тази информация различни неща. Аз строя тази компания публично, реално като експеримент. От да. край време много исках да навляза в това. То е като movement, такова build движение. Building public, да. Да, да казваш а, а, какво правиш, как, а, какво си направил с фирмата Day One, нали? на първи ден, на 10-ти ден, на 20-ти ден, на 100 ден и разказваш на хората как прогресира цялата, а, цялата компания и цялата идея. Много, много ми е интересно, когато съм гледал други хора да го правят. И всъщност един от колегите каза: "Абе, нищо не пробваме това." И аз бе, айде да го пробваме." И всъщност осъзнах, че по този начин аз първо ам, ам, знам компанията във всеки един момент, ам, колко пари е направила, колко дни са минали от а, началото на компанията, колко сме ефективни ние с а, създаването на продукт и а, правене на по-добър продукт, колко сме ефективни с намирането на клиенти. И това са много важни неща, защото те ние започнахме да продаваме продукта преди да има продукт. Да. И а... това е много добро. Да, добро е. Това го прочетах в една книга. <laughs> да. В коя? Ами, силно я препоръчвам. А, казва се The Right It от Алберто Савоя. Той е тре... а, първото, първия engineering човек в Google. Тре... Мисля, че третия или четвъртия човек, който въобще е започнал да работи в гаража да. но, а, по Google. И той казва, а, че първо трябва да м, се увериш, че строиш правилното нещо, преди да го построиш. Да. И е, много добър пример за това са всякакви е, сайтове. Ако си ходил някъде, отиваш, харесваш си нещо, тръгваш да го купуваш, вкарваш си картата и той ти казва нямаме наличност, е, ще ви пишем след няколко дена и така нататък. Това се казва фалшива врата. Да. Те са направили сайт, ти отваряш вратата, даваш си парите. И те ти отказват да ти вземат парите, но са получили информацията, че някой го иска този продукт. Да. И по този начин за много малко пари ти тестваш. Тези хора искат ли това нещо или не? Ако да. го искат, го правиш. Да. Ако не го искат, не го правиш. Да. Така направихме и ние. Аз започнах да пиша в LinkedIn. О, тук нов продукт. Това аз пробвах различни ам, неща, които да прави този продукт, но то, хората не са забелязали толкова много. Но по реакциите на хората за тези неща, ние започнахме да го а, строим точно както те го искат. Да. И в същото време, а, нали, малко смесих Building Public с другото, нещо. но те много си помагат едно на друго. И аз дори тази концепция я разказах на хората. Хора, аз тествам тази хипотеза. Вие искате ли да, да работите в ChatGPT в екип? Нали целият екип да работи там? И всички да. Така и аз. Еми, ху, кой от ще плати за това нещо? Да и няколко човека платиха преди да имаме продукт. Те не знаеха че имаме продукт. Да, чак сега, продуктът е Team GPT. Team GPT. Точно така, да. А uh, Team GPT е продукт, който uh, гради над ChatGPT и uh, позволява на uh, на цели екипи да използват ChatGPT заедно, да имат да. групови разговори в ChatGPT да имат а, а, споделени, споделени разговори. Те са в едно споделено пространство. Примерно, а, аз говоря с Чаджипти и аз съм доста по-добър в това от много от колегите ми. Аз воря разговора и после го слагам в папка а, а, нали, маркетинг. В папка, да. примерно, имейли. Да. И те могат да отидат, да достъпят, да видят аз как използвам а, а, този инструмент и да го използват за собствената си работа. Да. И самото Team GPT е много насочено към ам, learning, към учене на чат GPT, защото в момента, каквото да е си говорим, най големият проблем е, че никой не знае как да го използва. Да. Освен единици хора тук и там. Да. И ако екипа започне да работи заедно, ако ам, а, в кара, има някой от екипа, който е малко по-напредничав, в който да го направи за целият екип и просто да им казва, това са добрите practices, това е а, това са а, образци, това са темплейтс, това са успешни разговори, които са имало. Целият екип може много бързо да прогресира в а, работата си. Това е като цяло идеята ни в TeamGPT. Да, а, при да продължиш, защото малко сме сметнали. Ти не се ли притесняваш, че ChatGPT ще го пуснат това като функционалност или примерно Slack ще го интегрират в техните услуги? Ми, И... много си прав, да. А, значи, те ще интегрират някаква, някаква версия на това нещо. Да. И а, със сигурност ще има някаква колаборация, което на нас ни казва: ОК, ние сме няколко месеца преди тях в да. да, това нещо. Какво можем ние да направим повече, което да направи нашия продукт по-интересен да. за а, нашите потребители след това? И двете направления, които за сега сме открили, са а, едното е повече. Privacy, защото да. един от големите проблеми е, че много фирми не искат да се споделят да. данните с OpenAI. Да, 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 И ние това, което правим е, ами, вземаме GPT, но можем да го свържим с твоя модел, можем базата ти данни да е при тебе, може да е на някакъв ам, облак, но да не стига до OpenAI. OpenAI да. да нямат никакъв достъп до данните ти. И това е, може би, едно от най-добрите направления, в които развиваме продукта този Private Cloud и On-Premises опции, но това е за големи фирми, които са 500-10 000, 000 човека. Имаме няколко такива, с които в момента говорим. Там а, циклите са доста бавни на продажба, така че а, може би след 3 месеца, мога да ти кажа дали сме успели да продадем. Да. Но това е едното направление, в което OpenAI със сигурност няма да отиде, защото тях, да. на, те искат данните. Да. Те, те за това го правят. Идеологията е друга. <laughs> да. Опа, нея се опитват да направят AGI, първия изкуствен интелект, който е General, Artificial Intelligence и um, Artificial General Intelligence. И те ще са фокусирани върху това нещо. Те ще служат някаква колаборация в чат GPT продукта, но тя няма да е. Um, а без две думи не им за маркетинг агенциите, не да. им за малките бизнесчета, не им за customer support, не им за адвокатите. Те искат да направят първия е истински AI. И вече имат и пари. И, и Всичко и, имат. Да, ние им трябва да правят следничен бизнес, че да се фъндват или готеват. Да, те ще изгубят фокус, ако се борят за тия нишички. Точно. Точно, и ни за това, а, това е за нас а, Това, това е вашата мисия, вие може да направите това, защото е много добро човек. Особено с а, да. И го билдваш публик. Да. Да, да се върнем на билд им публик, защото това каза. Да. И, и постът ти в LinkedIn, че и, и си продал предварително. Да. Да разкажеш малко повече за uh, процеса, как тръгне, как върви и в момента, защото аз те следя и знам, че вече е валидирана концепцията, имате плащащи клиенти и така нататък. Да, ами към момента uh, имаме около 1700 uh, потребители, за, започнахме на 7 април. На 7 април имахме среща и казахме, дайте го пробваме. И, и Пак, че пак сте прекъсна, но ти не си сам стартирал и си намерил да. някакъв, някакъв, случайен екип. Ти си това екип в тривета, нали така? Точно така, да. Което е другият ти бизнес, за който ще разкази след малко, но с твоя екип решихте, че го стартирате на 7 април. Да. А, а, ние, бя, ние, работихме по, нали, работихме си по продукта Тривета, и а, заедно с а, едни наши партньори от Camplight, да. които а, са много специализирани пък в а, Development. Да. И а, ние работихме заедно по този продукт Тривета от 3 години, а, го развиваме. Ам, и излезе GPT-4. Аз вече разказах там а, как а, бях майн да, блоунат. Да. И им казах хора, айде да. Ам, айде да го ползваме. Всички трябва да го ползвате веднага. Не, веднаги ще се спирате да правите каквото правите и започвате да го ползвате за всяко едно нещо. Трябва да разберем как се използва това нещо. И разбрахме, че всъщност в чат GPT може да си говориш само едно на едно с бота да. и няма колаборация. И едното момче там седеше до мен в офиса и каза, за колко време може да дигнеш нещичко, дето използва техния API и ние можем да колаборираме. И той свърза там едни неща. Ни <laughs> <кафе ли? laughs> Да, и то, и то <laughs> тръгна. То тръгна. Ти програмираш ли всъщност? Мога да програмирам. Главно покрай Data Science и Machine Learning нещата, Python е езика, който програмирам, но не, не мога да... Не съм програмист. Да. Но колегата ти е свързал жичките. Е колегата е програмист. Да. <laughs> и пускате он 7 април. Днеска сме 9 юни и вече имат 1700 им потребители. Да, спарякото. да. И, и така, свързахме го и после като, като стана ясно, че може би това вече ще. То си беше само за нас. Като да. стана, че, че може да стане за продукт, реално доста 5-6 човека се обединиха около тази идея. А, а, от които нали, няколко от тривета екипа, няколко от кемплайт също екипа и започнахме да го билдваме а, просто е така, on the side, нали? да. да търсим има ли, има ли хляб това нещо. Но тук е важно уточнение. му попита: няма ли да го направи GPT? Еми отговорът е, че а, ние тогава тога знаехме, че те ще го направят, да. но още го нямаше. И то беше Limited Time Opportunity, но всеки бизнес е Limited Time Opportunity, да. защото няма бизнес, който да продължи завинаги. Да. Microsoft, Apple, IBM те се реинвентват постоянно, те постоянно променят бизнеса си да. и какво правят. Да. А, съответно същото е и тука. Ти ако не вземеш тази възможност, ако не направиш тази стъпка, ти няма да видиш следващите стъпки. И сега говорим за privacy, говорим за всички други неща нямаше да говорим за това в момента, ако, ако не бяхме направили тази първа стъпка, да, да запълним нища, докато я няма. Да. И, и така. после, и благодарение може би на това, че билдвате публик и ти постоянно споделяш информация, сте стигнали до другите, а, как га, не фичери, но неща, които са важни, нали, предимства, правя и така нататък. Да, главно, да, а, покрай тоя билдинг публик и тия неща, а, хората просто... А, има ти повече доверие на сцена да. и влизаме в разговор. както аз си в момента сме в разговор. Може би този разговор нямаше да го има, ако не бях започнал да споделям за цялото а, начинание да. по този много отворен и трансперант начин. Колко време е минало, колко пари сме направили и така нататък. Да. А, което за България, не знам. Очевидно е движение. забелязвал съм го и преди, не съм обръщал толкова внимание, защото не мога да обърна всичко внимание, искам се. <сък> може би ай ще ми помогне повече, но не съм виждал много в България да се прави някакси. А... Ние сме особени хора, не сме ли, българите? Да. <сък> да, особени хора сме човек. <сък> да, може да говорим за тази тема, като за финално, а, тук ми се въртях още две-три неща, да питам, чак, че аз постоянно ми изникват въпроси и това забрано. Да, стискам палци и ще следя развитието лично аз, което му е интересно от слушателите също може. За мен е много впечатляващо, нали? Малко така стана един микс това обяснение, но много интересно. Аз разбирам защо и като дойде и че се ентусиазирам да говорим по темата. И аз много се ентусиазирах вече. Кажи набързо за тривета такъв е продукта и как го правите, защото, нали... Виж колко е интересно. Ти, ти си сериен предприемач вече, нали? Ако не беше не бяхте имали... Майко, как mm. се заразявам, брат? Не знам кой ме слуша въобще. Ако нямахте... Разбрахте. Искаш ли да ти отговоря на въпроса? Да, директно. <laughs> ами да, тривета започна то беше по време на пандемията. Там ам, много се въртеше идеята около Remote Hybrid Work и ние решавахме основния проблем, който решавахме с запазването на срещи. Някой човек да може да дойде на една много проста страничка и да си запази час с тебе, като ти си свързал календара, той не знае кога какво ще правиш, знае само кога си свободен, кога си заед. Да. И може да си запази час. И това беше. Това а... Има календи и някакви други точки. Има, да, да, да. да. Тогава не бяха толкова популярни. Da. Да, ние тръгнахме да се борим с тях. И кога, може би, една година по-късно, те взеха към 300 милиона а, а, фандинг. Ех, и те доста-доста завладяха абсолютно всичко. Еди, и сега ти, дори ти, нали, казваш това. А, да, съответно, ние, ние се насочихме към по-малки екипи. Които имат нужда да колаборират, да си виждат календарите помежду си, ама и да ги запазват отвън. Имаме и видео, а, възможности, всякакви там а, интеграции и така нататък. Да. Да, това, е, това беше основ, основният продукт. Да. М, още. Е. А, там а, бих казал, че доста а, нали, неща направихме грешно в началото. С Супер. А, да, и един пример ти давам. Ами тя идеята идва в а, примерно май, а, април месец идва някаква идея. Май месец я обсъждаме с някой друг. Юни месец намираме технически човек. А юли месец се създава фирмата. Август месец пиши го а, нали? да. вакансия. Да. септември почваме да работим. Те, и ние всъщност от не 11 месеца да изкараме първата версия на продукта, която хората вземат. Да. Новия продукт, а, а на третия ден вече бяхме продали и знаехме хората, нали, искат ли го, не го ли искат. Да. И какво точно искат? То да. Това е, нали. Да. Какво искат точно да им построиш? Есенцията. И сега, много. Тук е важно пак, нали, за пътя по който тръгнеш, защото аз бях в AI средите с онлайн курсовете, после бях в продуктовете среди с а, Тривета да. И още съм, нали, в двете. Но. Ам, Тоя е микс между двете стана продукт за AI. Да. И аз вече знаех а, как много бързо да го направя с минимални ресурси, кой от екипа какво може да направи? Това също е много важно. Да. Кой как да а, може да подпомогне този продукт, без да изгуби фокус от другите си неща да. или така нататък? И, и така. Колко човека сте вие в а, тривета екипа? В а, тривета екипа около а, 6 човека на фул uh, и няколко и доста фрилансери. Да. Аз доста работя с фрилансери, е ти знаеш, да. можеш, имаш много работа, да. е, имаш малко осигуровки там. не смисъл. Да. Това е все, по, все по-честа практика в моите а, мисли и виждания. Mm. Нали? Колко маркетплейс за фрилансери има и колко повече се появяват постоянно е показател за това. И да не говорим, че добрите фрилансери въобще не са в тия маркетплейс, mm -hmm. нали, всъщност. Yeah. Но това е друга тема. Която не е лоша. За, за този новия проект, аз точно това си мислех, че всъщност нали, най-добрите хора, които познавам, за приема, да ми направят визуалните материали, най-добрите хора, които познавам за това, за това. И аз им се обаждам, и те всеки прави понещичко за проекта, да. ама няма фултайм човек, който да, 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 да се занимава с а, този новия проект. Защото различните хора са добри в различни неща, в различни стадии да. на развитието и така. Може би дори а, в бъдеще продукт ти тип Team GPT ще е много добър за колаборация на различни специалисти и фриленсери до някаква степен сега си помислям аз. Защото всъщност понякога като работиш с такива хора най-трудното е да събереш всичките парчета и да, да свършите работата на края. Някой нали? mm -hmm. дърпа конците. И ако всички са вкарани в един такъв тим, който оперира с това, що не е малка компания, която на практика има в двама души, и имат такъв продукт и просто вкарват си фриленсери, с които работят в това нещо, то си струва да си платят абонамента. Не знам, сега аз си разсъждавам на това глас Това е хипотеза, човек. Това която е хипотеза. според тази книгата, която говорихме, нали, the Building the Right It, сега ти ми даваш тази хипотеза, аз ще я тествам до две седмици, ще съм ти казал, Дали, има ли това? такива, някой въобще момента, не интересува ли го. Да. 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 Защото а, като правиш тип бизнес, нали, много-много малко хора могат да са Стив Джобс, примерно, и да, да накарат а, света да ползва нещо, което mm. е ново и наползване. В повече случаи за ниша и нужда, която е назряла и сега е момента на пъпила да я ползваш. Mm, а, да. Нали, някои иновации много хора са провалили, защото са били твърде рано на пазара. Това е абсолютно така. Да. Дължиното това спря да снима, не знам дали спря или не. Спря да снимаш. Ами ще чакам да я тестваш концепцията и ще кажеш. Не, ш, се, не си ангажиран към това нещо. Но Тривета си е фаундър също. Да. А, и в а, как беше? Team GPT. 35 това, Data science. Пак си фаундър, да. фаундър. А при това, всъщност, целият ти опит на работи ли си от там някъде? Не. Не. Да, това е... <laughs> <laughs> това, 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 Ами, а, след университета взех си GAP-YR, бях прият да уча в, а, там в UK и щях да правя магистратура и реших, окей, okay, перфектното време за мен да пробвам нещо, да науча да. нещо и то тръгна много добре с 365 data Science да. и така и не съм върнал в училище. Да, и в URI където ти, твоите курси имат над 1 200 хиляди... Моите лични, а на фирмата, там Бранда е 365 Careers. Да. а Бранда има 2 милиона и половина, мисля, а... да. студенти. Да, и не си намери full-time job и не се върна да правиш магистратура. Не. Да, в UK. Да, не се върнах. Отказах им. <laughs> да. А ти си бил прият вече и си отказал. Бях прият, да, и трябваше да платя таксата и аз казах ми, хора, май, май няма. То тук тръгна една работа. Да. А, да. Която ти позволява и да си работиш където искаш и така нататък. Ми, да, да. А, а в а, Италия, там как реши да отидеш точно в Италия? Защото ти завършил в Италия а, сестра ми учеше в а, Бокони, в а, Милано и аз кандидатствах в... А, не, на по света. Те ми даваха пълна стипендия а, и okay. решението беше лесно. Лесно. <laughs> да. То си е на английски, не ти се е налагало да, да случваш на италиански. Да, да. Ам, да. Мис... Аз исках да отида в УК. Това искам да го кажа на, на нашите млади слушатели. Има, Аз има, много има, да. исках да отида в УК и смятах, че, това, а, че правя компромис. Въобще не е така. Има невероятни университети из цяла Европа, а, които са много по-ефтини и да. а, не е задължително да отидете там, да взимате заеми и така нататък. А, това не предопределя успеха толкова, колкото си мислим в България. Да, много хубаво, че оказваш човек, защото дори един човек да го чуе има смисъл, а човека, който гледах при малко анкетата, която пуснах по-рано, нали, един от хората, които са задали много въпроси, е, не го познавам лично, при няколко дни ме пита за съвет за университет, се оказа, че кандидатства, така че супер, надявам се и други такива готини пичове, които са на по 18-19 да Основната аудитория тук е 25-34 някъде. Спар. Така че да, даже е малко повече. И само готини хора. Но просто ми стане интересно, нали? А, винаги е... Аз като правих подкаст си мислих да не говоря въобще за тази схема. А с България и... То е неизбежно. То mm. просто... Първо, че на мен ме, ми, е болно понякога, нали? Защото е яко място България, може става да се по-яко. Uh, ти, ти, беше ли, при аз винаги питам хората, които са учили навън и са върнали, беше ли uh, по някакъв начин съблазнен от идеята да останеш да живееш там? Италия, човек е супер, аз ако трябва да емигрирам, сигурно директно ще... Или, и ще до Гърция, или ще замина за Италия. Да, ами а, Европа е много, много, много уникално място. Не са, особено. Аз съм живял в Китай известно време. А, в, в Италия съм, съм, съм живял. В Лондон съм живял. В Северна Америка бяхме един месец. Да кажем, че не съм живял, но съм един прекарал месец, време. Да. А, и ние с жена ми доста а, често правим това. Мест, местим се някъде за 2 месеца, 3 месеца и живеем на ново място. Да. А, горе до половин половина година изкарваме извън София. Да. И. А, аз съм убеден на 100%, че София е едно от най-добрите места, където мога да живея въобще. И аз искам да живея тук много дълги години. Да. И да се реализирам тук. И така. И България е много хубаво място, и Европа като цяло. И си родом от Варна. Родом съм от Варна. Да. да. Ам, и, и така. Мислех си, че ще остана в чужбина. Това, когато заминавах, аз си мислех, че там има повече възможности, там има повече. Ам, дори не знам какво съм си мислял, нали. И тогава върнах се за няколко месеца покрай този стартъп 365 и страшно много ми хареса. Аз осъзнах, че аз наистина искам да остана тук, и да работя с чужди пазари евентуално, но да живея тук и много ми харесва. Да. Супер. <сък> <сък> в Китай колко време си бил? А, в Китай бях половин година. Да. В смисъл, видял си много от Европа, която е. А, нали всички ме, които не са. Да, знам, бе, всеки иска да отида да поживее в Европа някакси. В Китай си бил, mm -hmm. което е друг филм и според мен, не знам, този филм е интересен. Аз не съм бил в Китай, в Япония. Не съм бил в Япония, но искам да отида. А, нали, там е друго. Така че се рамче оказваше и има много проблеми тук, но може да ги решим някакси. Да Не сме толкова зле. Да. да Теб, може... кое, те кара да искаш да си в беге, нали? да правиш сега публични продукти? И сега ще кажа най големият аргумент на хората, а, а, които слушат и казват А, да, много добро това момче, умно, светло, а, такова. Ама да, ама неговите клиенти въобще не са в България. Що ако работи с български клиенти, е тогава вече... Да, много хора съм чувал да го казват това нещо. Сега клиентите в чужбина плащат доста по-добре и това е една от главните причини всички да искаме да работим с, с чужди клиенти. Да. Ам, обаче в този специфичен момент с а, AI, аз мисля, че има достатъчно много български фирми а, или фирми, които аутсорсват в България, т.е. Нали, с български хора да работят в тях, които биха, а, които биха могли да бъдат наши клиенти. И това е една от а, моите цели всъщност, защото AI революцията, тя е революция на тези knowledge workers. И когато си, си мислиш за този AI, той е трениран на английски язик, на книги, на кода в GitHub, на всякакви социални media, постове и т.н. Тоест, интелигентни хора са писали на английски и той е трениран да прави това нещо на английски. И когато аз и ти, които не сме native хора, вземем чат GPT, GPT 4-тия модели, ние ставаме равни на native хората в изказа си, в. Ам, конструкциите, които изкарваме в фразите и това за нас, българите е може би един от най-големите ни проблеми, защото ние сме интелигентни хора, имаме добро, добро образование. Казваме, че е ужасно образованието, но реално толкова много ам, хора технически са capable от тук, нали, да. знаем, че develop, знаем, че девелопмент, програмисти, а, outsourcing центрове, интелигентни хора сме, които, а, които с тези нови технологии ние можем да сме много, много по-напред да. от другите. Да. И за мен е малка такава лична мисия, пак е хипотеза нали, в това, което си говорим. Аз искам това да се случи, много ми се иска. И хипотезата ми е, че ако българските фирми изпреварят другите да. в това нещо, ние можем да сме много, много по-силни след тая AI революция. Фак, да. И искам да го тествам, искам да, да, да работя с хора и правя всичко възможно в последните а, там. Дни месеци, да се запозна възможно най-много да хора да ги е, запозна с тази идея, с тази визия, може би, и да видим, можем ли заедно да направим нещо по-добро по по за българското като цяло е, общество? Да, направо аз много ще се изкефа, скефа, ако нещо се случи след този епизод и да я знам, свържи президента с тебе. <съква> <съква> Той нищо няма свърши. <съква> <съква> Той ако се свържи нищо няма свърши, защото Нали, всичко е в нас, ако повече хора мислят по този начин, ако повече хора си кажат какъв мога да е моят принос за цялото общество, както ти си видял този, нали, аз съм решил да правя подкаст и всеки прави mm. нещо и каквото и да е, всеки гради някакъв малък бизнес, това е начина, но... Ще видим. Мисля, че много примери има вече и хората се заребят, Аз си говоря с млади хора и нито са толкова тъпи, нито са толкова зле. Uh -huh. Нормално е като си млад да ходиш да пиеш. смисъл, от Всички се добре. Да, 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 И виждам колко умни млади хора има. А, и има много, много потенциал и надежда. Ще видим. Има и в София обществото е много активно, нали, проактивно е, да. хората имат мнение, а, има много, много. Софийската интелигенция е наистина... Там като човек от Варна. Нали, да. Аз идвам от Варна и ние имаме едно такова малко Софианци, те Варне, не са толкова добри много... хора. <laughs> да, толкова да, нас. Така е. Така е <laughs> и е, дох и, и аз бях много впечатлен. Хората имаха обществено мнение, имаха позиция за много неща. И това е много хубаво нещо в България, което ни можем да и да доразвиваме. Сега, според мен, кои сме ние, нали? но си даваме мнението. Според мен това, което казваш е така, защото много пъти в този подкаст са оказвали хора с високата интелигенция, но тя била 5 км от нас радиус и това е, нали? После вече много зле стават нещата. А... Не е така, извинявай, ти откъде си? От аз, аз съм от Варна. Да. Нали? И Може сме дошли И То сме дошли тук, за да се съберем заедно, да, да. правим неща заедно. И да. това териториално е в София. Но ние сме от цяла България Точно. хора. Точно така. Това е добър поглед. Също така, второто. От някъде трябва да тръгне човек. От някъде тя трябва да тръгне. Той ще се пренесе. Много хора са дошли, учили в София, живеяли, учили са навън. Сега, ако влезеш в YouTube, ще видиш колко са много тия, които отиват и живеят на село в момента mm. и градят новите села на България. Те са решили това да направят. Супер! Това е едната а, стъпка, другата е друга. И сега е а, възможността да се зароди новата интелигенция и култура. Аз нямам претенции, че съм много интелигентен и културен. Голям съм селенин, но за закърмен съм нали, с гръцко и чалга. Много ми харесва гръцкото. Чалгата не е толкова. Но мисълта ми е, че а, сега е момента на това ново възраждане, защото след като комунизма е преебал всичко и всичките интелигентни хора или са убити, или са емигрирали, или са някъде потулени, и сега е момента да се зародят нови такива. Според мен това е. Не съм много добър историк, нищо, но за мен е толкова просто. И да видим какво стане. Дали mm -hmm. Artificial Intelligence ще... ще ни бусне. Защото това е много добър поглед. Аз не се бях замислял. Просто ми вкара сега нови неща. И затова обичам този подкаст. Ами, добър подкаст. Но отбърстата на този подкаст, човек. Аз съм супер хепи. Много ти благодаря, че беше тук. Всъщност, нещо за финал, искаш ли да, да добавиш от теб лично, което ти идва? Да, ами, аз го казах на няколко пъти, но пак мисля, че най-важното нещо, което в момента а, хората трябва да направят, е да приемат, че тези технологии вече са дошли, вече са тук и те няма да се тръгнат. То не е въпрос. Ще има ли я и няма ли да има я? Ще има. И просто трябва да, трябва да го опознаем, трябва да се запознаем с технологията и по възможно най-добър начин да я интегрираме в живота си, в работата си. Или няма нужда да сме. А, а, да, просто трябва да о, прегърнем това да. нещо, което идва, идва към нас и а, да вземем най-доброто от него искам да призова всички наистина, ако не сте говорили с тези модели, говорете. GPT-4 е истинското нещо. Трябва да платите за да го използвате, обаче се струва на 1000%. Да. Дроп да майк. Ще има линк към 3, 4, 4, аз си го платя да го пробвам. Тая камера спряк, когато гледаш към нея, за съжаление, ще помоля да лично. ме извиниш и другите хора. Супер апел за финал. За мен стана страхотен този епизод. Супер много ти благодаря. Uh, че дойде, че съгласи да говори за нещата, които мислиш. Надявам се някой uh, така да. да не е просто да го чуя, ами хората да, да се скефили. Аз лично много се скефих и много ти благодаря. Благодаря много и аз за поканата. Отворен съм да говоря с наистина всеки за тази тема. Мисля, че е най-важната тема в следващите 5-10 години. И да. uh, много благодаря пак за поканата. Много ми хареса дискусията и на мен. Да. И... Благодаря, ще да. има линкове първо към твоите профили за хората, които слушат, към твоите профили и неща, които правиш и някои източници, които каза и които ако искаш да се седиш можеш да ми пратиш, ще го сложа, където и да слушате и да гледате. А ако слушате в епо подкаст задължително, ако пък се стигнал до края човек и не ми оставиш ревю, просто трябва да е срам. А, нали, гайз, покажете любов малко на алгоритмите, за да може алгоритмите да ви обичат вас. И до нови срещи. Чао. Чао.